Какво означава да обичаме детето си? Да му угаждаме във всичките желания, да ги изпълняваме безусловно, да се страхуваме, да треперем над него и да го предпазваме във всичките му трудности. Хайде да спрем, да видим дали всичко това, което правим от инстинкта да запазим своето любимо същество, е правилно. Как детето ще се научи да се облича, ако не го оставим да го прави само? Въпросът, който трябва да си зададем е, отдръпвайки се встрани, какъв човек искаме да стане то? Творец на живота си или бездеен мързеливец? Самоуверен или комплексиран? Решителен, идеен или отлагащ и страхлив? От вас зависи. От вашите напътствия и направления. Тук не става въпрос да го направим свое копие, точно обратното. Тук означава да създадем атмосфера, която да се разгърне неговия творчески потенциал, да се наработят качества вътре в самото дете. Но за тази цел първо трябва да ги наработим в себе си. Най-простият пример е с търпението. Как да научи човек детето си на търпение, ако самият той не се е научил? Затова израстването на детето винаги е съпроводено с израстване на самият родител. Ако искаш да разбереш кои правила работят за твоето дете, последвай ме в моята страница.